Здравейте, мили мои! Так му излизам от едно лично гадание. Още съм в енергията на картите, затова реших да запиша и това видео. Да видим какво ви очаква. Гледането ще направя с карти за игра. Тъй като повечето дами гледат моите видеа, ще избера основен сигнификатор дама. Така, нека да видим. Явно ще пътувате някъде или мислите за някакъв път. Може да имате някакви проблеми в работата. Свързани с един мъж. Тук може да се карате с него или да имате така някакво спречкване. Чакате някакво съобщение. Нека да подредим хубаво картите. Чакате някакво съобщение. Това, което виждаме... Вие имате определено ухажори, които са във вашето поле. Дори имало ситуация, в която сте стигнали или до брак, или сте била... стигнало се до решение за брак в миналото, или сте прекратили някаква връзка. Този човек категорично не е бил за вас, но във вашето поле има хора, които ви харесват, мъже, които така имат силен интерес към вас. Казва се, че ви имате много силна женска енергия и сте много привлекателна. Така, това, което виждаме, чакате някакво съобщение. Съобщението е свързано с мъж. Може би този мъж има някакъв брат. Този мъж ще се свърже с вас. Нека да видим повече. Споделяте за този мъж на ваши приятелки. Има тук две дами, които мислят много положително за цялата тази ситуация и ви съветват да действате с този въпросен мъж. Ако сте имали проблеми в любовта, си имал конкретна причина за това. Вие сте притеснена за любовния си живот, но картите казват, има конкретна причина любовта ти така да не се случва с лекота, защото сте имали път да вървите. Трябва да развиете вашата душа и да научите едни определени уроци. Но картите казват, че ще дойде хубаво нещо за вас. Може малко да се позабави. Това, което виждаме в бъдеще, може би с някаква приятелка говорите за някакви пари, тя ви споделя, че има проблем в финансите, проблем с работата. Това, което виждаме, може да ви се наложи да пътувате покрай работа. И нещата, които трябва да се отървете от хора и от вредни мисли, които ви натоварват, за да почистите пространството. Това е съвета от картите за вас. Благодарим на картите. Благодаря, че бяхте с мен.